асистент, колега, приятел, съмишленик, човек, с който сме обменяли всички безумни идеи в цялата завера около Лиза, около Етюи на бъдещето. Александър Карагьозов тук ли е? Виж ли го лицета? Алекс, благодаря, брат. Истината е, че Алекс спасяваше Лиза. Лиза изобщо се появи на сцената. Вижте, ние в момента си говорим неща от кухнята за световен артист. Но концерта в НДК започваше от 20 часа. Става 8:05. Става 8:10, някои от вас са били там и знаят. Става 8:15, Лиза няма, става 8:20. Аз отивам да търся Лиза в съблекалната и тя каза, не мога да изляза. Разбирате ли? Тя каза, аз не мога да изляза. И тя беше абсолютно честна. Тук, когато каза, че не знае дали има капацитета, дали има компетенциите за това нещо, дали изобщо може да го направи, дали изобщо е възможно. Но мисля, че само огромният артист и огромният творец може да се съмнява в себе си. Защото има хора, смятат, че могат всичко. Просто могат да строят и къщи, на постъргачи, да пишат книги, асфалт да правят, а после няма асфалт. Изобщо да се прави нещо перфектно се изискват много особени нагласи. Нека моля втората част